керес батко, шукар джангър гелдир тенеке джамия. Имало един време Шайман Хасмо Карфилд на дядо си Атраджан от Аджисан Маала. Пишлемето не си харесвало името, покръстило се Джеймс. Купили му Йоника да свири. Чавето решило да отиде да живее на Америката. Когато Джеймс пораснала голяма, запознава се с Киро Хамала. Турбокавал саксофон. Почват да ходят по сватби. По пътя срещат Люцкан Уруда, Кармангел леген боксер. После идва Колю Бритона, дето свири на бас мечо бас. И шестимата сформират оркестър Кристалика.